Гладът е странна смесица от физическо усещане и психологическа нужда. Първо, идва като леко празно чувство в стомаха, което постепенно се засилва, превръщайки се в стягане или дори леко болка. В същото време умът започва да се фокусира върху храната. Представяш си вкусове, миризми, любими ястия. Може да се появи раздразнителност, липса на концентрация или дори лека слабост. Ако гладът продължи дълго, тялото започва да пести енергия, движенията стават по-бавни, а мислите по-объркани. Това е нещо повече от просто желание. Това е инстинкт за оцеляване. Гладът може да се прояви по различни начини, в зависимост от причината и усещанията, които предизвиква. Ето няколко вида. Еден физически глад. Истинският биологичен глад. Усеща се като празнота в стомаха, стягане или дори лека болка. Понякога е придружен от стомашно куркане, слабост и раздразнителност. 2. Емоционален глад. Този глад не е свързан с физическа нужда, а с емоции като тъга, стрес, скука или дори радост. Често води до желание за определени храни, особено сладки, мазни или тестени. 3. Сетивен глад. Свързан е с желанието за храна, провокирано от външни стимули. Миризмата на прясно изпечен хляб, вида на вкусно ястие или звука от запържване. Може да се появи дори когато не си физически гладен. 4. Психологически глад. Възниква от навици, социални ситуации или внушения. Например, ако винаги ядеш пред телевизора, може да усещаш глад всеки път, когато го включиш, дори да не си гладен наистина. 5. Хормонален глад. Свързан е с хормонални промени, например при ПМС, бременност или хормонални дисбаланси като инсулинова резистентност. Често води до неконтролируемо желание за определени храни. 6. Глад от скука. Появява се, когато нямаш какво да правиш и храната изглежда като лесен начин да се занимаваш с нещо. 7. Нощен глад. При някои хора гладът се засилва вечер или дори през нощта, като често е свързан с нередовно хранене през деня или емоционални фактори. Интензивността на глада зависи от много фактори, не само от теглото, но и от хормоните, метаболизма, навиците и дори психиката. Дебелите хора често имат по-високи нива на инсулин и лептин, хормон регулиращ ситостта. Но при тях може да се развие лептинова резистентност, т.е. тялото им не усеща добре сигналите за ситост. Това може да доведе до по-чести или по-силни пристъпи на глад, особено за въглехидрати и мазни храни. Слабите хора обикновено имат по-бърз метаболизъм и тялото им гори енергия по-ефективно. Те могат да усещат глада по-бързо след хранене, но често имат по-добър контрол върху апетита, защото хормоните им, като лептин и грелин, работят по-балансирано. Важно е също. Хората, които са свикнали с често похапване, усещат глад по-бързо, защото тялото им очаква редовен приток на храна. Тези, които са на диета или имат нисък прием на калории, може да усещат глада по-силно, независимо от теглото си. Емоционалното хранене също влияе. Някои хора изпитват фалшив глад поради стрес или навик. Така че не е толкова просто, усещането за глад зависи повече от хормоните и навиците, отколкото от самото тегло.